Здравейте хора, аз съм Gaming Night и днеска ще снимаме на Need for Speed. Само да намаля, защото ще ми копирайт на клипа. Не тази медиа. Тази медиа. Ще го ставя малко така. И сега не съм цъкал отдавна на игри, ако трябва да бъда честен. Затова избирам си Gaming Night, канала ми. Затова казах, че ще си правя нов канал. Имам два профила и просто един ми е излишен и не го ползвам. Трябва първо да си направя YouTube канал. О, боже! Когато на Cancel, кой ще стане? Cancel, кой ще стане? Хора, ще се видим след като ми се инсталира. За мен сигурно ще е дълго, но за вас ще е 1 секунда. Пак съм аз, хора, искам да ви кажа, че това нещо не зарежда и аз съм много ядосан в момента. Когато на Cancel не става. Ето, мод Зена като го отворя върви, не ми е бъгнало. Мисля. Хора, ще се върна след като оправят тъпия проблем. Може би съм го оправил вече. Я дай да видим. Need for Speed No Limit. Ще се видим после. What the fuck, хора? Това нещо не зарежда. Бъгна ми. Не знам защо ми лаги. Ще се върна после. Хора, то взе, че почна. Ама заби на 54%. Натиснах върху него и се оправи. Взема да напише един хубав коментар долу. Играта бъгва, ма се оправя. Хора, искам да ви кажа едно нещо. Ще почвам поредицата на тази игра, се надявам да не ми лаги както сега. И ще направя 10-20 епизода на Need for Speed No Limit, ето тази игра. А пък после смятам да правя поредица на Gangster Vegas. Аз сега се изтеглих, ще подсъкам може би. Или може би не. Ще изчакам да почна с вас, да видите интрото. Да чакам 1000 години. Това не го ли направих вече? Не ми казва, че пак ще чакам 10 000 години. FPS ID 237117184. Това не го знам какво означава. FPS. NPS. Хора, котката ми досажда само. Разкарай се. Нахалство, разкарай се. Хора, котката ми е мързела на мързелите. Само това мога да ви кажа. Ще се видим след като ми тръгне играта. Аре, чао за сега. Хора, взе, че тръгна, ма не знам кое да натисна сега. Натискам Continue. Continue to server. Или поне така прочетах. Нахална котка. Уха! Избрам Task кола отзади. Изглежда някакво старо яко. Task преди нищо не е.
Аз не мога да играя... Дано да не се накланя, защото аз не мога да играя игри с наклонени завой. Това ще го преместя отгоре. С натиск отстрани. Няма да виждате. Нитрото как се пуска? Не съм играл тази игра от 100 000 години, хора. Смятайте колко съм назаде. Аре бе, дай газ. Искам да пускам нитро. Прогрес 40%. 44, 45, 6. Аха, нагоре. Изпреварих го Сега тук гледам 1-2 трейлърчета. Охо! Дрифтови, мрифтови. Добре. Не мисля, че те няма да чета. Хеликоптерите идват! Хеликоптери! Те спак. Аз да не съм като вас, бе. Гледайте сега как ще избягам. Щупих им табелата. Гледай сега. Война просто щупих колата. Щупих колата. Бегай! На забавянка да навища. Я си гледа работа, бе. Ще се разбият. Как върчи тази кола. Направо да ни повярваш, хора. Чули ма Котко? Спокойно, не се казва Котка. Котко. Няма ви как казва, защото... Защото името е много смешно. Поне малко. Поне може някои хора да се смеят, защото е кръстна на... Каза се Виличка. Какво? Едно нещо фри. Какво фри и аз не знам. Маля, защо не съм играл тази игра отдавна? Какво се прави? Обръща се ли? Обръща се ли? Не мога да говоря, хора. Тя неща трябва да ги чета. Ама мързи. Хора, я ми предлагайте не много тежки игри за моята. Не много тежки игри, защото аз не мога да играя много тежки игри, защото не мога да играя просто много тежки игри, И така не мога да играя игри и трябва да ми препоръчвате някои по-лекички. Защото моят телефон не е най-новия на света. Да, знам нова кола, как да скипна. Към черен екран, какво стана, бе? Че тук има нещо. Клайм. Събери 2 бона. Не са 2 бона. 2 бона са. Боже. Не мога да. Голто нещо се. Ще се състезавам, може би. Натиснах колко бона ще спечеля от така, Добре, вече знам как да се състезавам. Не съм толкова просто, играя такива игри. Играх Asphalt 8 преди това. Стана ми тъпа.
Това е евент 1, първи евент. Почнах на зелено май. Не, обърках. Мале, много бързо се хаби нитото. Трябва ми много нито на мен. След малко ще... стига си драх колата, бе. Се досвам вече. Само колата ми се дире, после ще давам пари за ремонт. Мисля, че трябваше тук да се ремонтира колата. Ще изчакам нитрото ми се зареди до... Мале! Пускам. Замина го. Щупена кола. Так, само 428. Диско с пластика. Клайм. Пак 2 бона. Супер. Мерси. И тук имам нещо. Добре, ще си му учил как да игра. Боже. Сега пак ще е гол нещо. Да, гол. Гото. Гол. Клайм. Сега ще бия, сега ще се състезавам за време или няма се състезавам, не знам. Може би ще карам само кола. Инстал. Повиши ми темпото. Темпо. Клайм. 5 злато. 5 голд. Да, 5. Добре, сега какво искаш, бе? Добре, натискам. Мразя да ме учат да играя. Аз сам искам да се науча. Не да ме учат някакви шматки. Евент 2. След тази спирачка. Аре, умря.
Ако стигна прогрес 100%, какво става? Прогрес 100%. Минус нивото. Лагна ми. Не ми е лагнал. Абе хора, за какво ме свърли от играта, бе? Сега ако ме караш пак да чакам 2 години, направо ще метна от тук, аз хем живея на 5-ти етаж и ще метна от тук долу. Заедно аз ще свърча с тебе. Само да ми накара да се стигне тия 40 николко мегабайта бяха, ще да поудия. Ще поудия и ще си изтрия тайгър. Пред вас и тук пред камерата ще изтрия. Чакаме, не. Хора, след като зареди ще се върна. Хора, вече минаха 20 минути. До сега можех съм заснел 5 видеоклипа сигурно. И това нещо не зареди. Търси интернет. Боже, как се ядосвам. Боже, как си метна телефона през терасата. Ти да видиш, зареди. Най-напред. Клаем. Това не го знам. Това малко изглежда като иконката на YouTube бутоните. Имам нещо, което ще отворя тук. Един. Едно, две, три. БМВ. Май. Изглеждам като БМВ. То пише. Много съм прост. Западнаха 4 БМВ. 1999-та. Това хора. Тук също имам. Volkswagen. Мога да си взема още едно такова. Какво е? Имам БМВ. БМВ-то ми. Food free. Ларка. Горе-долу става. Да, само горе-долу. Имам да му подобра това. Стал. Колко ми... Микрото ми се увеличи. Добре. Излизаме. Гуми имаме.
Добре. Хора малко лаги тази игра, защото тя е, бих казал, доста тежка, може би. А някои казват, че колите в тази игра са гадни. Ще идвам на последната кола и ще ви я покажем. Сторич? Това е? А това май каза, това е сторич. Ще цъкам с BMW-то. Но яка музика, като го активирам. Надявам се да не копирайтват клипа, защото ще на лошо. Айде отиваме да се бием. Обаче първо ще отворим още едно. Да видим коя кола може да ни се падне. Но, две... буги баравата. Коя ми се падна част за кола, маня? Това беше най-тъпо. Кой е? Кой е? Бъгна ми ли бе? Бъгна ми. Пак на БМВ-то бе? Какво ми иска това БМВ? Какво е? Казвам бе, става. Плюс 39. Така. Тук имам нещо за правене. Пънса. Така. Имам нещо, тук ми показва за вгритване, а аз нямам. Мога да дам 1000 ли? 1470. Не мога също. Добре, картата, дай да видим. Бъгна. Ей, тук се би. Не, мисля, че не мога. Чакай. What? Това ще е някакво супер яко състезание. Аз 10%, определено съм с това. Това е BMW. Любимата марка, според мен, най-хубавата марка според мен е BMW-то. Хора, така че който не харесва BMW-то, да си гледа работата. Колко ти харесваш ли BMW, ма? Това означава да. Не, базикам се, това го направих аз. Всичките са с някакви яки коли. Сама съм с BMW, маняк. Мисля. Май видях и други BMW, май не знам. Тръгнах добре на зелено. Аз сега ще ги сдухам. Издухах ги. Вой, този го метнах. Она кола едва движиш, гледайте това. Колко лесно засилва. Не, прогреса ми вече е 60. Не 60, 70 има преди. Така, гледай коста. Бързо. Нитро, ще вляза с нитро. Без да се ударя почти нито един път. Си ги спечелих честно и почтено, хора. Уахаа! Ей тази в средата. Ой. Добре, кенсъл, няма. Това не знам.
Трябва да дам по 30 златни на двете да ми ги... Още едно състезание. Гет. Пак съм ставил. Защо ми ги дава на изи, бе? Нищо на изи. Искам на хард. Пише ми изи отдолу, или поне така мисля. BMW M3 Subaru BRZ. Моето е по-високо езе. Аз съм отгоре май, мисля. Хора, мой гласа ми да ви звучи малко различен. Но просто говоря така сега, не знам защо. Так може би не съм да е пораснал, не знам. Умри, пада. Чао. Така задминах моментално. Преди малко мълчи да правя такива специални завойчета, бе. Успях да завия без да умра. Не. 70 прогреса. Въй, къде го метнах? Не. Ло! Бил го. Колко пара спечели? 324. Супер! Много съм добър. Той го е минал за минута, 2 секунди, 3700, аз за 51 секунди, 9800. Въй, почти 52 секунди. Това е добре. Добре. Мисля, че спечелих 15 злато. Да, спечелих се. Това какво? Това не знам какво. Сега отивам да се апгрейд на BMW. BMW-то. Защото имам две части. Мога да апгрейд. Така, да, 3 хикс. Какво е? Ще го погледна после. Сега отиваме. Тука. Тука в тази количка, ето където пише. И ми показва черен екран. Вау. Аз искам и то Форд. Не знам дали успяхте. Така. Едното явно е за двигателя. Ето го. Инстал. BMW става печага. Инстал. Супер кола. Дам един лайк на колата ми. Я дайте от тук да видим нещо. Добре, махаме се от тук, защото не се правят квестовете. Или какво да е това там. Не го пак. Картата. Да бе, ще дам аз на тебе пари за това. Имам тук златен съндък май. Нямам. Жалко. Безкъсно. Няма се разрива за един съндък. Да видим. Така, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Част за кола. Да ти се ръна частта за кола. Ма ще ми обидите пък BMW-то. Отивам за BMW-то. Това май е двигател. Не видях. 1047. Охо. Той BMW е опасна работа. Картата.
Отиваме да се състезаваме. Аз рапирам много тъпо. Това какво е? Що стая? Неща стая. С другата, това е заключено. Защо ми дай да го изпълня? Тук имам нещо, което не съм направил както трябва. Гет нещо си. Бе. Може да това. Трябва да го мина още Охо. Ей, тук избирам. Парите. Фак. Добре. Няма да дам. Още 2 хикса. Това е много опасно, хора. Значи са. Това е живот на пари. Стига, бе! Само часа за коли. Искам сега ще апгрейд. Още 1 хикс нямаме. Бе! Спечеля ги парите, бе! Да, бе. Спечеля ги тия пари, бе! Искаш ли ми да се състезавам? Аз състезах. И ми искаш едно такова, направих го, не спечелих първите няколко пари. На последното чак ми се паднаха 1600 лея. $3 долара, аз лея. БМВ има той. Така, брат, няма да му минеш никога с мазно тъпо нещо. Ударих се. Аз ще чакам да ме зареди до край и ще пусна нитрото. Откъде му минах? Опа! Твоята семчица. Сега ще мина покрай него и ще ми даде плюс 100 нещо. Не мога да го прочета, трябва да го прочета. Колко близо му би. Yes. Минута трябва да мина този път, минута. 420. Минута, почти съм направил минута, остава 9 секунди, брат. А то минута и 5 и 71, вау. Минута и 5 секунди и 71 стотни. Части. Защо? Клайм. Това какво ми даде? Това какво е? Не ми трябва. Влизаме вътре да апгрейтнем БМВ. Ще апгрейтна БМВ-то до дупка, хора. До дупка. Още един такъв двигател. Инстал. Охо. Явно трябва да апгрейтна другата кола. Да. Че тя трябва, че ние трябва да апгрейтне. Тя такива ли още няма, бе? Я да видим, тя по-бърза, тя по-добра ли от БМВ-то? Не, БМВ-то ми е по-добро.
Не съм сложил даже още такова. Аха. Отиваме тук. Не, няма да тя купувам тази тъпата кола. Това стори. Това е да си купя, не, да си купя BMW, аз го имам това BMW. Хора. Смятам да направя тия двете последно, а пък утре да продължим. Тук мога да спечеля това нещо. Не, тук играя с тази кола. Ясно, тук е много забавно. Adventures. Шести евент, защо го казвам Adventures? Всеки път го чета просто. Хора, още не съм направил новия канал, предстои да бъде направен все още. Какъв звяр. Да, знам. Не, тръгнаха въртително. Това е началната кола. Сега какво трябва? Но бавно ми зарежда прогреса. Беше един път да се удара ли това? Ударих се. Твърде е бърза. Гледате ли какво става, хора? Той не е за малки деца, не го показвайте на дъщери, синове, братя и сестри. Това го е! Затова казах, че не е за малки деца. Минута и 58 секунди. Не можах да го мина рекордно време. Левел и минах левел. Левел и 15 злато спечелих. И отварям. Уау! Това е епик кола. Моите какви са? Трябваше да видя. Минавам това, проверявам дали съм спечелил тази кола, хора. И с BMW-то сте 254 апгрейднал се е малко, но на BMW-то ми е по-добро просто. Хора, днеска е четвъртък. Снимам в този канал четвъртък и събота. Четвъртък само ако ми остане време след даскало. А събота всеки път, може би. Или ако не забравя, аз забравям често. Ладно. Чакай, бе! Как ме мина този? Този как ме е минал, бе? Гледай си Нитро. Нитро. Ще ми идеш газа. Ще ми диша ми прахта. Пуснал го е пред мен и се прави на голямата работа вече. Даже без нитро ще го мина сега. Ще го пусна и сега накрая. Не, много бързо стигнахме този край, бе. Очаквах малко по-дълго състезание, хора. Разочарован съм. Определено тук беше това рекордно. Моята кола е по-силна от неговата, то затова. С 100. Не с 100, с малко по-малко, ама... Отварям, двигател. Не видях много добре. Направо натисна хитка. Пот! Хора, тук пак имам той с парите.
Ще го взема, ще проверя дали имам някакви коли. Ще апгрейд на BMW-то и ще толкова. Тук по средата е. Аз просто вече ги разбирам къде са парите. Пак. Пак е по средата. What? Той вече го имам. Няма да се разсъди. И вече съм шъб. Така, последен шанс, хора. За... Той. Парите. Боже, то... Добре, ще ги натисна с 3 пръста и 3 да видим кое ще ми се отвори. Отвори ми се това. Супер. Така, тук се спечелих някакво... Клайм. Колко? 12 злато. Не. Не знам. Тук в колите имам нещо за апгрейдване сигурно. Може и да не е за апгрейдване, може би е нова количка. Ама само може би. Сега ще видим. Вече мога да отворя сториджа. Това съм е. Добре. Сторидж какво ли? Сторидж място ли означава? Арде. Хора. Значи, ще се апгрейд на BMW-то с частите. Ето, нитрото. Супер. Апгрейдвам моментално. Инстал. Нитрото стана 1360. Вече всичките ми са над 1000. Тъй 1036, не 360. Хора, сега вече отивам да се апгрейд на другата кола, защото тя е много слаба, много бавно набира скорост. Точно за това харесвам BMW-то повече. И тази кола много бавно набира скорост. На нея ни... Да, съм виждал. Ето, инстал, нитрото е готово. И то още е под 1000, всичките тук коли са под 1000, освен... Бам, ми! Бам, вето ми! Излез тука. Искам да проверя нещо. Сторидж, мога ли да продавам нещо? Ако го натисна. Racing, Start Buy, нещо си, Материалс. Оф. Он. Нищо не разбирам тук. Смятам това да бъде от мен клипа, хора, за това ви казвам. Чао, ще седим. Чак, други ден. Айде. Чао.